Осмата международна конференция «Чуждият език и съвременното висше образование» събра над 90 специалисти от страната и чужбина в санаторно-здравителен комплекс Камчия край Варна. Организатор е Департаментът по чуждоязиково обучение, комуникации и спорт в Медицински университет Варна под патронажа на ректора професор доктор Красимир Иванов. Целта на форума е споделянето на най-новите идеи и постижения в областта на чуждоязиковото обучение за специални цели във висшите училища. Нашата конференция цели да посочи бъдещето в съвременното образование. Затова и фокуса са високите технологии, затова и всички материали, които се дискутират и които са вече включени в сборника, коментират тази тема. Околна част от нашите лекции, упражнения и занимания по различните чужди езици, включително и български като чуж, особено и български като чуж, където околната част от учебния материал е в електронен вариант и също така се използва за учене през целия живот за хората, за учене допълнително само на студентите и също така и за провеждане на изпити. Сред официалните гости на откриването на конференцията бяха заместник-кметът на Варна Коста Базитов, заместник-областният управител Илиян Карагьозов и заместник-ректорът на университета професор Тодорка Костадинова. Кое е лекарството на лекаря извън медикаментите, извън лечебните терапии? Неговият език, неговото отношение. И мисля, че акцента на тази конференция е... Един от акцентите на тази конференция е точно езика, езиковите умения да общуваме не само в средата на лечение, не само в средата на медицинското обслужване или на здравеопазването, а изобщо да общуваме като хора и като професионалисти. По време на форума бе представен интерактивният видеокурс по български език, реализиран от екипа на университетската телевизия Муви ТВ. Курсът вече е част от обучението на студентите от англоязичната програма на Медицинския университет Варна.